Здрасти хора, както ви бях обещал, ще направя втора част на видеото за моята печка, така наречена. Ако не сте го гледали, може да го видите предното видео в канала. Това ще е втората част, вече настрояваме самата машина. Аз използвам Hive OS, просто защото съм свикнал с тази платформа и ми е по-удобна. Днес ще ви запозная с сайта hashrate.ino, ако не го знаете. Доста време се чудих към коя валута да се ориентирам и в крайна сметка реших да тествам този сайт и да видя какво ще ми даде като препоръчителна валута. Ако искате да проверите и вашите карти как се справят на различни алгоритми, може да го ползвате. Като кликнете върху GPUs и вече тук може да видите съответно всеки един модел карта, какъв доход дава, коя валута е най-доходна към момента и така. Реално погледнато, в моя случай аз използвах GPU калкулатора и калкулирах, тъй като печката ми е с две карти 3070 Ti, две 3080 и една чиста 3070. Добавих ги в калкулатора, 3082 броя, 3070 Ti 2 броя, една 3070. За цената на тока слагам 0.11, 0.12, нещо от този сорт и давам калкулирай. И както може да видите, очаквания добив от тези 5 карти на този алгоритъм, който е отгоре, така наречения ETI SHA-3 Solidity, е около $3,85 чиста печалба. Което на фона на повечето останали валути, въпреки че виждам, че тук има и други, които дават горе-долу някакви прилични, не прилични, но да кажем доволни доходи, е доста висок. Така че нека проверим, реших да проверя дали това нещо е действително истина и дали реално алгоритъма се държи по начина, по който калкулатора дава и дали това е вярно. И горе-долу се оказа доста вярно. Както може да видите, картите работят на около 430 вата. 440 по-скоро, но да сложим и паразитните загуби от процесори и така нататък, да го закръглим на 500 вата. И нека проверим колко са 500 вата реално като консумация в лева. За целта ще ползвам сайта на EnergoHold, за да изчисля колко ток ще харчи тази машина. Като образно казано ще го смятам за 500 вата консумация, защото по-лесно се смята, пък и е по-близко до 500, отколкото до 440, защото това е консумацията на самите карти, но от контакта е друго. И така, влизам в сайта на ElectroHold, избирам битов ток, избирам две тарифи, съответно, ако харчим половин киловатт на час, денонощието е 16 часа дневна тарифа и 8 часа нощна. Съответно, ние, ако харчим по половин киловатт, ние ще имаме 8 киловата дневна и 4 киловата нощна. Като изчислим, излиза около 2,66 тока. Нека го закръглим на 2,70, 3 лева в този диапазон. И като калкулира горе-долу инкома, който ми идва от този риг, съотношението излиза горе-долу 1 към 3. Реално 3 лева ток, 9 лева приход. Което е окей към момента според мене. Още повече, че ние го ползваме в моя случай за отопление, така че това е един чист бонус, като препоръчвам в момента, в който получите тези валути, така наречени етика или каквото и да са. Аз лично смятам, че трябва да се обърнат в сатошите, в биткоин, защото тази валута, да, може да направи един много добър ръст, както направи наскоро, с около 2-3 мисля, че се вдигна цената. Но според мен по-вероятното е да
умре. И то отведнъж. Или постепенно. По-сигурно е според мен да ги държите или в стейблкоини от рода на USDT или сатошита, биткоин. Но хубавото е, че вече забелязваме раздвижване на майнинга, на криптомайнинга с видеокарти. Вече доста карти почват да дават някакъв доход, защото доскоро всичко беше на минус и на фона на това, че сме зима, мисля, че е окей да се топли човек на тази машина към момента. За момента Nvidia показва доста по-добри резултати от AMD, но това може да се промени много бързо, както се е случило, но предполагам, че ще отнеме още известно време. За мен това е хубав знак, щом вече има някакви валути, които се раздвижват, че полека-лека почва да се съживява майнинга наново и дори доста старите карти почват да дават някакъв дори малък доход. Под доста стари карти имам предвид карти над 3 години. Забелязвам 5600 XT, че почват да дават някакъв минимален доход и те. 5700. Реално дохода от карта, ако ползваме най-добрия алгоритъм в момента, най-доходния, е горе-долу $30 цента, което са грубо да речем 50 стотинки или нещо труда. Реално на карта е малко, обаче ако имате 20 карти по 50 стотинки, вече си е 5 лева на ден. По 30 дена 150 лева чиста печалба, която съответно ако обръщате в биткоин и предвид идващия нека отворя предвид според мен идващия криптобум, който се очаква булрън, който се очаква да дига цената се нагоре. Като забелязваме последните месеци, цената върви доста добре. От началото на годината, да речем 2 януари, днеска сме 2 декември, мисля, че цената е, виждате, $16,000, $38,000 на биткоина, а имайте предвид, че всичко върви с биткоина нагоре. Най-често така се случва. Само да погледнем, това е в долари, да. Така че нещата тръгват нагоре, наближава халвинга на биткоина, който ще бъде, нека погледнем, става 137 дни. Така че според мен момента за генериране на позиция е добър. С други думи, личното ми мнение, това естествено не е финансов съвет и всеки си преценява сам за себе си. Аз просто изразявам в моя канал моето лично мнение. Моето мнение е, че моментът от, може би, нека кажем от май до, може би след април, до другия май и дори след това е удачен за генериране на позиции. След това вече според мен ще е късно. Дори може и по-рано, защото се предвижда евентуално нов булрън да има преди халвинга, но да видим. До сега в историята не е имало такова нещо, но всичко си има първи път. Така че, ако загледаме цената на биткоина, може да видим, че сме на 38,800, което е над 50% от all-time high, което изобщо не е ниска цена. Но предвид това, което предстои, аз очаквам цената да е поне по 3 на това, което сме в новия си връх. Но да видим какво ще стане. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете с мен долу в коментарите. Знаете, който ми се е обадил, на всеки съм помогнал с каквото мога. Общо взето това е от днешното видео. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Ако имате трудности или нещо от рода, заповядайте в нашия Discord. Там може да се свържем да поговорим. И така, хубав ден и приятен уикенд. До другия път.